Здравейте! Днес ще говорим за периода на ретрограден Меркурий, който ще бъде от 1 до 25 април. В знака на зодия Овен, като ще започне от 27 и ще се върне до 15 градус на знака. В коя зона на вашия живот ще се прояви ретроградността, зависи от това в кой дом на вашата натална карта се намира Меркурий през този период. Също така, дали и какви аспекти прави с останалите планети от хороскопа ви. Важно е къде попадат те и какви аспекти се образуват. Всеки ще почувства действието на ретроградния Меркурий по различен начин. Някои ще се сблъскат с проблеми във връзката, докато други ще трябва да се борят с вътрешните си демони. До голяма степен ретроградният Меркурий ще засегне сферите на работата и ученето. Възможни са проблеми с документи, отчети, различни професионални ситуации, сделки и нови проекти. Недоразумения с пътувания, срещи и оговорки. Намирането на компромис ще бъде трудно, а емоционалността и прекомерната агресия могат да ви извадят от зоната на комфорт за дълъг период от време. Важното в случая е да не спирате и да не се предавате пред трудностите и недоразуменията. Бъдете внимателни, ако в този период купувате билети за концерт, резервирате пътуване или си уговаряте среща. Също и когато подписвате договор. Запазете всички разписки, защото е възможно пътуването ви да бъде отменено или отложено. Много неща ще се изменят, променят или предоговорят. Ако все пак се налага да подпишете договор, бъдете подготвени, че условията по него ще се променят след тръгването на Меркурий в директен ход. Може да пропуснете да прочетете дребния шрифт и след време да бъдете изненадани от неочаквани условия, които не са изгодни за вас и не сте забелязали. Като цяло, Меркурий ни връща към преосмисляне, преразглеждане, подобряване или довършване на незавършени неща. Може да задържи нови начинания или да се върне нещо старо от миналото. Може да внесе объркване в делата ни и недоразумения в комуникацията ни с другите хора. Проверявайте имейлите си за грешки и дали изпращате правилната информация на правилния получател. Ако имате намерение да купувате автомобил или друга техника, ви съветвам да изчакате началото на месец май. Периода не е добър за нови начинания, за да не се разочаровате, а по-скоро за довършване на отлагани задачи. Преправяне на стари и обмислене на нови планове, но не и за реализация. Бъдете търпеливи. Нещо, което може да се окаже трудна задача за всеки със силно изразен Овен в картата си. Като това не означава само хора с Слънце в Овен, а и такива с Асцендент, Луна или струпване на планети в знака. Ако все пак е неотложно да действате, имайте предвид, че е възможно да се разочаровате или започнатото да бъде нетрайно във времето. Също така може в живота ви да се появи човек от миналото, с когото имате нещо недовършено в отношенията си. За да разберете повече за това как ще се отрази конкретно на вас този период, можете да се свържете с нас за лична консултация чрез контактите и линковете, които ще намерите под видеото. Напишете ни в коментар как се отразява за вас този период и дали прогнозата ни резонира с събитията, които ви се случват. Сега ще разгледаме общото влияние, което ще окаже ретроградният Меркурий според знака на вашия асцендент Слънце или Луна и ще извадя карта със съвет за периода за всеки зодиакален знак от колодата с карти на съдбата на Венета Райкова. Препоръчвам ви да изгледате прогнозата и за трите знака, защото там може да има информация, която е важно да чуете. Най-силно влиянието ще усетят представителите на зодия Овен, Везни, Рак и Козирог. Особено ако има планети или други важни точки от хороскопа, разположени между 15 и 27 градус на тези знаци. И така, нека да разгледаме влиянието на Меркурий по домове за всеки зодиакален знак. Като отново ви напомня да изгледате информацията, освен за знака на своето Слънце и за знаците на асцендентът и Луната, защото всяка от областите, в които те се намират, може да бъде активирана. Овни. При вас активен е първи дом. Това е вашият външен вид и имидж в обществото. Възможно е да се върнете към свой стар стил или да подобрите нещо ново във визията си. Да свалите килограми или да започнете нов начин на живот. Да си боядисате косата или да смените прическата си. Може да възстановите стари взаимоотношения,
както и да промените стила на общуване в настоящите връзки. Първи дом е също така и сферата на вашите цели и стремежи. И в този период е възможно да се върнете към стари такива или да преосмислите настоящите си желания и планове. Съветът от картите на съдбата за вас е разбито сърце. Нужна ви е подкрепа. Картата ви показва, че сте се борили дълго, за да стигнете там, където сте в личен и професионален план, но се чувствате малко уморени, уязвими и наранени. Докато се възстановявате от тези болки и наранявания, трябва да приемете подкрепа и да не сте постоянно в позицията на защита. Всичко, в което сте вложили своите страсти и емоции, ще се осъществи. Телци, при вас активен е 12-ти дом. Това е дома на осамотението, изолацията, подсъзнанието, миналото, както и емиграцията. Възможно е появата на нещо свързано с вашето минало, тайна или ситуация, която трябва да се довърши. Може да намерите нещо, което сте търсили дълго време или да решите, че е дошло време да се освободите от излишното в живота си. В този период може да се наложи да посетите болница или във връзка с старо заболяване или да отидете на рехабилитация. Може да имате нужда да се отдалечите от обществото и да останете насаме с себе си и мислите си. Ако въпросът е свързан с емиграция, то тя ще бъде в страна, която вече сте били. Съветът от картите на съдбата за вас е море. Спомнете си. Картата символизира стара травма, духовна или физическа, която ви измъчва и до днес, най-често без да го осъзнавате. Ако не можете да си спомните, медитацията ще ви помогне да се върнете в миналото, в момента на травмата, за да излекувате настоящето си. Търсете в подсъзнанието си остатък от вашето минало, което ви разболява. Близнаци. При вас активен е 11-ти дом. Това е домът на приятелите, онлайн заниманията, избъднатите мечти. Можете да се срещнете с стар познат, да се видите с приятели, колеги или съученици. Може да започнете да обмисляте свой онлайн бизнес или свързан с иновативни технологии. Може да преосмислите идеите си или да промените вече съществуващия си бизнес. Може и в този период да получите резултат от влаганите от вас усилия. Също така да планирате свои изяви в социалните мрежи и да обмисляте възобновяване на блог или канал, с който сте се занимавали по-рано. Възможно е да обмисляте дейност или работа за благотворителна организация или в полза на обществото. Съветът от картите на съдбата за вас е медальон – предупреждение. Картата предупреждава, че участвате в любовен триъгълник. Ако вие изневерявате, значи вече знаете това. Възможно е да сте трета страна в триъгълник, без да знаете. Възможно е и картата да символизира преживяна изневяра в миналото, която влияе негативно на отношенията ви в личния живот в момента. Рак. При вас активен е 10-ти дом. Това е домът на кариерата и статуса. Може да се върнете на старата си работа, да се върне при вас стар шеф, началник или ако имате собствен бизнес, да преразгледате концепцията си за работа и да промените стратегията си. Може да се върнете към стари проекти, по които сте работили или клиенти, които не са идвали отдавна, отново да се върнат при вас. Ако имате планове за промяна на статуса, ви препоръчвам да ги отложите за началото на май. Сега е подходящо време да излезете в отпуск. Картата от карти на съдбата, която се падне за вас, е Роза, неочакван подарък. Тя ви казва, че ще получите скъп в емоционално или финансово отношение подарък от човек, от когото не очаквате. Понякога помощта, подаръкът, жестът идват в неочаквано време от неочакван човек, а след време ще разберете, че точно това е било времето и това е бил правилният човек. Лъвове. При вас активен е 9-ти дом. Това е домът на пътуванията, образованието и чужбина. Възможно е да има забавяния, отлагания, недоразумения по време на пътуване, да ви загубят багажа или да сте объркали резервацията и полета си. Ако имате планове да живеете в чужбина, е възможно те да се забавят за момента. Може да се занимавате с довършване на образованието си, да отделите време за писмена работа
или да се подготвите за отлаган изпит. Съветът от карти на съдбата за вас е катеричка. Не. Картата ви дава този отговор. Ако в момента имате нужда от отговор на въпрос, картата ви казва не. Не го правете, не пишете, не звънете, не отивайте там. А съветът от мен е изчакайте началото на май. Деви. При вас активен е 8-ми дом. Това е домът на чуждите финанси. Може да върнете кредит, който имате от дълго време, или да го рефинансирате по подходящ начин. Да получите наследство, да ви изпратят одобрение за държавни помощи или да ви поискат допълнителни документи за това. Да ви върнат пари от данъци или да получите средства, които очаквате от дълго време. Това са и парите на вашия партньор или бизнес съдружник. Също така ще бъде период за преоценка на ценностите. Възможно е в живота ви да се появи интимно партньорство от миналото или промените да се проиграят с живота на вашия партньор, ако вече имате такъв. Съветът от карти на съдбата за вас е небе. Отворете сетивата си. Картата ви показва, че не можете да чуете важно послание от духовния свят. Трябва да отворите сетивата си и да се научите да чувате и да различавате информация, която ви се дава чрез звуците на природата и чрез знаците, които са около вас. Работете върху интуицията си. Везни. При вас активен е 7-ми дом. Това е домът на партньорствата. Много от вас ще възстановят стари контакти, ще се появят хора и партньорства от миналото, много отношения ще се преосмислят, но и много ще се прекратят. Възможно е да се преразглеждат условията на съществуващи договори, както и да се променят такива. Съветът от картите на съдбата за вас е пазете енергията си. Картата ви съветва да обърнете внимание какво се случва с енергията ви в присъствието на някой човек. Как се чувствате? Напрегнати и изморени или изпълнени с енергия? Има хора, енергийни вампири, които изпиват жизнената ви сила и енергия. Не общувайте с тях. Дори ако тези хора са ваши роднини, приятели, съседи, ако се чувствате зле в компанията им, ограничете контактите. Сведете до минимум общуването с тях. Скорпиони. При вас активен е 6-ти дом. Това е домът на работата и ежедневието. Може да се върнете към стари проекти, стара работа или ако вие сте работодател, да вземете стар служител отново на работа. Възможно е да се върнете към стари навици в ежедневието, да възстановите здравословен начин на живот и хранене или отново да се опитате да се отървете от вреден навик. Съветът от картите на съдбата е водопад. Истината освобождава. Картата казва, че трябва да кажете истината на някого, за да измиете от себе си токсичната енергия на тайната, която криете. Иначе тя ще ви разболее. Имате нужда от лечебния душ на истината. Стрелци. При вас активен е 5-ти дом. Това е домът на децата, удоволствията, любовта. Възможно е да възобновите стари отношения, да се свържете или с вас да се свърже човек, с когото не сте общували дълго. Може да се занимавате с деца или дела, които са свързани с вашите деца. Нещо, което трябва да се довърши или преработи. Също така е възможно в този период да се върнете към свое старо хоби или занимание, за което отдавна не сте намирали време. А сега то ще бъде на дневен ред за вас. Съветът от картите на съдбата е сняг. Пречистване. Пречистването на дома и на себе си. Козирог. При вас активен е 4-ти дом. Може да напуснете бащината къща, да предпопишете договора си за наем или да направите основен ремонт на жилището, в което живеете. Да боядисате, да смените мебелите, завесите, килимите и да промените цялостната обстановка. Възможно е промяната да е свързана с вашите родители, да ви посетят близки от родината, ако живеете в чужбина или друг град. Може да обмислите закупуването на жилище или друг недвижим имот, но ви съветвам за реализация на сделката да изчакате началото на май месец. Съветът от карти на съдбата за вас е вещица. Време за трансформация. Картата символизира края и новото начало.
Възможни са мощни промени, провокирани отвън, не от вас самите. Те могат да бъдат свързани с личния или професионалния ви живот. Промяна, която ще ви изведе извън зоната на комфорт, която обаче ще помогне да се учите и да растете. Ако сами не прекратите това, което не ви прави щастливи, съдбата ще се намеси и ще го прекъсне. Водолей. При вас активен е трети дом. Това е домът на вашите колеги, с хора, които общувате, на братята и сестрите. Възможно е да се видите с свой стар колектив, да възобновите контакт с братя или сестри, с които не общувате отдавна. Може да имате желание да довършите някакъв писмен проект, книга, реферат или статия. Също така да обмислите нещо, което смятате да реализирате в социалните мрежи. Възможно е да се наложи да ремонтирате колата си или друга техника в дома. Ако се занимавате с обучение, може в този период да положите завършващ изпит. Картата от карти на съдбата за вас е куфар, завършек. Символизира край на нещо, което сте мислили за значимо, но се е оказало по-малко важно, отколкото сте смятали в началото. Интересът е отминал. Отдалечавате се с лека тъга, но е време да вземете уроците от миналото и да продължите напред. Може да сте свързани емоционално с нещо, но то трябва да си отиде. За да не повтаряте старите грешки, трябва да промените посоката си, но с усвоените до тук знания и умения. Риби. При вас активен е втори дом на финансите. Може да получите пари, които очаквате от доста време, или да се наложи да платите дългоотлагани задължения. Може да загубите сума пари, затова се въздържайте от необмислени финансови действия в този период. Добре е да си направите бюджет, към който да се придържате. Възможно е да се върнете към свои стари убеждения, ценности и разбирания за живота. Може да се върнете в сфера, в която преди сте изкарвали пари и сега отново виждате възможности там. Съветът от картите на съдбата за вас е храм. Уединение. Тази карта ви показва, че е добре да се откъснете за известно време от света. Ако днес сте на работа, направете го в почивните дни. Ден без телефон, интернет, алкохол, телевизия. Изключете всичко и всички и бъдете сами в своя храм. Ден за аскетичен живот, в който да намерите своя духовен път. Надявам се, че ви е било полезно и всеки е намерил информацията, от която има нужда за себе си. Не забравяйте, че прогнозата тук е обща и не резонира на 100% за всеки един от вас. За да бъде напълно актуална, е нужна лична консултация, за да може да се разгледа конкретно вашата ситуация и да се видят всички аспекти, които Меркурий, а и останалите планети образуват с вашите лични такива. Картите при лична консултация ще бъдат изтеглени конкретно и лично за вас самите. И сферата, която в момента ви интересува и вълнува най-много. По този начин те ще могат да отговорят на вашите конкретни въпроси. Споделете ни в коментар, също така се абонирайте за канала и натиснете камбанката, за да не пропускате следващите ни видеа. Вашата обратна връзка е изключително важна за нас.